zamiast mnie. Jadę tylko tam lęta. Боже, прости ме, викаше баба. Има нещо предвид, че казва грешно. Те говори по-голям господин. Да, вече ако нещо е тост. По-млада и голям гъс. Отпред има какво да се види! Той не види се 10 дига много! Да се тръснат малко. На Бриджит Бардо! Свърши ли бе? Ей, да спираме! Стига! Слушай, тя ти се разсърди, бе. Ела поне на снимката да види, че съм пред тебе. Най-после. Защото голяма сграда става, я бе къде. Седай си пиши. Они песните нас не умират. Если молешь. О, рате! Да, приятел! Да. Остър докарай. Остър докарай. Остър докарай. Ана, той. Вода гледай, ма. Айде, смела лопатки, давай. Дупката, ами що? Само че аз стоя. Чия стоя? Чакай, Аз ми тръгнете на обекта. Позначе сме тук на обекта, това е по... Дали сме с лопата или без лопата, това не интересно. Мачей! Ще се удари. Наскота. После нека да го изринем, че да му е да... Или? Аз ще го скарам. Ето като учи.
баба. Ама следващия съд за всичко ставаш мамо. Да? Те държат камерата на ръка. Ай, какво ти кажеш? Не, той човек, ама пешмерек, Айде, става. изядал турския Айде, сними малко, Николай, бе. за мача. Сними бати Петър, както и седна. Пък ти както работя. Чакай, седнал да мастери стига толкова вече. Той тук към мене сега съм да отгори масела и после ще не съм работил. Дай нов чер подава, да те виж. Никъде... там има един голям камък, трябва да се стъпи. Тук се събори стената, бе. Лични идеи. Лични се събори цялото стена. Как да се убийте с такова такова? Ще чупиш ръчката. Той не е модерно, бе. Ай, на здраве! Кой черпи падача? Дано. Той на черпи пайда доли. Пак ще доли. Колко пъти ще ли то? Там има студена бира ще идваме, как няма да купа? Вечер. Коло, капура къде? Има. Утре вечер пак. О, викай. Гледай го той момиче, бе. Гледай го, бе. Всички пият бира, само то работи. Три пъти ще я избира, загледай го. Живите, помниш ли? Тя по-празна твоята, вземи друга, по-пълна. Къде беше, когато... Баш кай, сега да намери да се иде. Лата го бе, лата го бе! Тя бара кой га? Къде бъде? Къде отиш? Пак не отиш да такова? Да, там. Нали? Долу бях там и той. Дали вика, къде отиваш? При Борина да отиваш? При Борина да отиваш. Ама и той записва и приказката, да знаеш? Не само снема. Той ме записва. Той двата бастуни и това ме вижда нагоре бърчита. Плаче и вика, на това са като московици. Викай, ма, вижте, при Борина да отиваш. Той не му говори. Абе, как беше? Той беше пазач и като се навлява напред с краката. И той като се спанал, те го видели на клин и казали на бай Минчо Червенко, беше дошъл тук по проверка. И като го падал за краката и го дърпа и го тика навътре, чу навътре. Леко бе, леко, леко, ще кажа на лека. Какво да правя, няма ги тия гаси. Какво ще приказвам сега? А бабичката? На бабичката? Аресване. На вечер като отидем. Паше някоя! Ти не чува, нищо не чува. Ще гръмна. Ние идем от другата страна, от другата... Ти ще го отпуснеш пак, дето не трябва някъде. Виждам. Казвай ли? А за барата да заснеме, бе. Той ми ръкния на Малешкови. На времето и го удумали, че не може да стои. Не ми падне, аз да разкрачи. От 10 метра както тичам ще. Ще и голям бос от 10 метра. Кажи, че няма да почерпаш, ще почерпаш ниче. С какво? Ти ще си на сватба отиваш. Ти за зета да ни черпиш? Да знаеш колко си грозна с тях. Не, женя. Колко пъти снимаш там. Ей, чува му не дадо. Да нашата бе. Тя ти кара чакъма. Да, кара чакъма, разбираш. И баба Мария му вика, абре, Иване, тута ми е долу да какво ще рекат, бре? Жени седнал. Имал съм мама им, тъй мога да игра. Седнал, бе. Кара чакъма. Тъй мога да игра, бе.
Аз къде, кажи ти, какво е интересно да онае? Кой голяма, а? Само Дянкото говори. Наш Дянко, малка чурката. Ти пиш, бира. Минака, айде. Не щема, и беше да взяха да гласува, не пати. Добре, че почерпи, бях направо, нямах сила. Добре, че почерпи. Една чистка ми се получила, ама няма работа. Моето, какво да прави? Ние в неделя, така, силна вода поливахме. Майстора ще каже. Дай, де сте оди го пускайте ги? Приятелка семейство Николови. Това филмът кой най-работен. И кой най-много седи. Не знам. О, има скалата. И все големи камъни, просто един до Свърши имитацията Рачу за Стоян Драгов. Барата река, оле, тайстото. И Рачу, като изкара на Стоян Драголов арията, почва, оле, тайстото. Композиция направи. Ти ни засне другото обаче. Той май те прави. Как вика да стега на крана с гледай. Гледай ги. На телевизията ще ми да покажа. Ти ста от тях. Има да купаем още 2 седмици. Това е най-важното. Как ти се приказва до утре? Два пъти да сме, Ето ти може да се хвърля. Желате да купи на след. Завчера малкия вземаш. И той скоро не е водил за Там се отверна ли? Тя кашмири само за него си може да ги приказва. Пак не го купаме тия търпуши. Няма и моите. Ами откачани бе, те идвали ги откачани. Иска един табан. Един табан. Ти вече ще... Кой? Само да напи малко, колкото да... Там вече ще е добре. Да ма вземаш както стоя, ей. Много ми е трудно да я почна и след това не може да ме спреш май да остана. И след това да видиш хубави песни пак. Айде стига дълго. Чай да седна аз до касата. Тук седа до нея. И варда. Да не се видим. Няма хубаво да правя да извика жената. Ма ти нали имаш да пиеш още една бира за жената? Но да той чакам. Той вески на това е. Стои до бирата или сме до брата. То там не е хубаво. Там котата стана ли вайресто при нас? До някъде. Мънинко иска. Ай, сега ще го оформим. Той ви ги отвори. А вие спихте бирата и седнахте вече. Аз съм чула златия зъб, ти излезе. Как се скри? Не вика, навика неща вече. Точно то. Ванчо, стига там да бъде. Разправил съм и се саче, бе. И равни го, Абе, слушай. Карай тук с палото, бе. стига от този. Дай после въобще не си помагай. Дигай нагоре още, не, над коляното, а така. Нищо ли показва сега, нищо. Да върне ли за инструменти или такова?
Вода и Стапанче живее, той няма нищо вече. Тя стока за пазар беше на времето. Аз ми много яко се. Сега са Стапанче отбира се. То вътрешно няма, външно има. От 10 метра Нали бяга. се купай сега пред камерата. Абе, Коля, виж кой ще те цапна? Няма да се гавриш с мене, разбрали? Аз съм полковник Ботев, не съм така. Не съм ти чичи. Червената блуза. Коя чекайте снимате? Съблече някои работи. Кажи, малялче, как се казва? Има. Що че ти пак си бисотирна? Той стана ли тя? Против на западен. Да го видим. За нея и штрака, бе, стига толкова. Мой дойде някоя. Тук виж го как се клини. Косо! Виж какво вика? Аз кай ще го извадя, но ако те накарам ти да го извадиш, какво ще извадиш? Ще го видиш, няма да го водя. От 10 метра, като водя. Мой дойде някой булка от моя жанр. Аз съм ми казал, че не е от моята. Еми ти вече минаваш към булките, да запишеш към мъжете. Аз от вашето село, от вашия джинс, неща, какво съм повече? Татай, и ти трябва. Малко отрепана и казала ликата. После като се потрепа, ако те лепна, ще те направя на разобри. Това как съм умрял, вика. Да има Не някой да разобри, че те Пайда да направя. смени ви газето, я. Яка булка е. И проста. Ами, На за какво ти беше това сутиен да го тургаш? Тя копай като Гочо едно време както държеше да мъжана. Да ги снимаш, защото убави. Не съм, значи не съм разпознала. Аскри! Дай само... Ей, тук почна да се събличат, виж. Само приятел. Това е работа вече. Дай нещо повече, по-надолу. Така. Не, от тази страна. Олео, дигай ще тя на лопата да това на работите. Аз с лопата да присигнил сам. Да ни развалим. Ей, на красна сила тогава. Тончето винаги е на най-трудните участъци. Грешка няма в нея. Като Жуков. Дай си завърте се в пръста. Що? Разбрано? Е, верно. Това е вярно. Видам, да хикате ги хора, може да не пресваща. Его е колко е. Да. Често ни плача през свекара. Той през потурите, като извади, и то цял ден се играва, ми случи балон. Кой идваш? И нас сега се чудила защо сина и никога не плачал през свекара. Той през потурите тук е имал процеп. И като го извадя, и той мислил, че балон мачка. Всеки се моля да пи, само не ме подивам. не поработила. Само ни подивам. Иване, само остане налюбена и не ме обичана. Не, обаче без да налюбила те. Много отдалеч изприказва някаква оба приказка. Ела тук наблизо да те чуят на камерата. Аз не мачи момчета, не мачи. 51 номер, да. Не го толкова прави. Вече сна през цялото време, какво правим ние? Мамо, заснемай. Какво е, тя да спира? Пием пак на биронка. Включи ли? Да. А, те. Здравей. Тая има една друга магия, ама ти не я знаеш. Нищо, Да дай, я дай, приближава. дай, Ай, включил, сега писа, включил. пише Айде на здраве, живот на здраве. таковата на сухо. Ух, котя. Чубър са към него, ти бегаш. Нищо. Чакай, мисли и за мен, че аз трябва да сърма Чакай, малко. ние да пием. Той трябва ще спи. Чай, да ни тук дядца качени актьорите са вредими, а? Ние тук няма врачи, айде на здраве. Няма копа, ама не беше и те копа. 7 метра, 7 метра. Попали ние за вода. Дей ще ма слеви къбура копата.
Аз ще я покажа как се тръгва. Дем да играем на пипиконски. Някой детска козичка. Кай не стига кай чумака лопата ми дойде и дигни кай половината падне долу. Ай, ще да идя. Ще се поддържаме този. Абе, да, работа не е важно кой е захванал, важно е кой е довършил. Тя тогава се вижда. Накрая кой ще изрини последната лопата, гледай. Няма. Свършихте ли? Аз до днес нямам ви ги изпихте. Ти не видя ли, че отвориха? Аз виждах, че е. Па съм отгоре. Той колко приказва сега, не гледам само. Чисто не се излагай. Няма така държи. Няма така държи. Още малко да посегна да я сваля. То си гледа дано да се подаде. То ти отторя и тази нищо не Не съм гледала работа на тези работа. Значи бягай. Абе, гледайте, Абе, ма иди с отък и се да тапна нещо, бе. Коля, пък че си майка ми. Кой? Даскале, една брат, бе, няма ли бе? Дай ми ръка. Косе, даскале. Дай една брат, даскале. Немай то, пак се нагласи до тази булка, значи да не вземе да удари някой пръст отзад. Немай. Нашата майка мръсна, дашка. Този ден няма да знаеш, те само ще няма нищо. Да ходи ли да брат? Петя, сколько пати му пати? Аз го вземах от тебе. Абе, Колю, бе, мама, стара, бе, не се подпискай с мене, ще те цапна, бе. Аре, първия напуска редиците, вижте го. Отивам за брата, за братата отивам, тя иде малата кош. Ади ще ти по-навътре. Ами. Ние за тях го правим, не го правим за нас. Я влезе вътре, я не ми да влезам. Няма трябва да направи тук ритуална зала за покойници, то да не може да... Да, я за покойници. Що да няма? Най-голямата почет трябва да се даде на покойник. Как ти си се приоблякал? Удариш крака. Доче 7:30. Чак там ли, бе? Доче, Ако беше дошъл още зала, ще набира. Сега. не съм от твоя жанра. Крака. Няма. Значи аз да съм от бавно развитите, че да съм от твоя жанр, бе. Аз съм жена, дето с случайни хора се занимава. Дано се купайте с деца. Няма ли още на тъй нещо да се купаем? Това народ трябва го използва. кажи му, че не сме си платили бирата. Голям мерак имаш да го събориш това камък, Антонечке. Той трябва да събори. Няма да пред. Той е влиза в основите. Защото и само като само